Тук говорим за разплащания, но преди да се стигне до разплащания, имаме много стъпки. Това е разпознаването на клиентите, правилното им профилиране, превенцията на измами по различни начини. И събирайки толкова много информация от различни места и имайки възможността да я дискутираме в такъв отворен формат, можем да видим на къде се развива пазара и нашите усилия като участници на този пазар, как да бъдат насочени по най-добрия начин. На мен не се иска да видим в близките години промяна на статуквото, увеличаване на процентите на директните разплащания, акаунт to акаунт, което е по-добре и по-изгодно за търговците, в крайна сметка и за клиентите, които плащат винаги цената. Ние подобряваме AML и Fraud Prevention процедурите през цялото време, защото ние не трябва да сме догонващи измамниците, а трябва да сме изпреварващи измамниците. Това понякога утежнява процеса, но винаги се гони резултат, който е оптимален за клиента.